Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешния епизод на стример Life Simulator. Както виждате, компютърът отново си е брал лайката и направо не знам какво ще правя. По-скоро онзи, другия, ще го прибера някъде. Тръгна! Пък колко ще работи, никой не знае. Преди да започнем да ви припомня какво направихме в предният епизод, оборудвахме целият този компютър, който уж сега ми позволява да включа но няма да го правя, за да не бъгне. И освен това купихме този зелен екран. А вие ако искате още епизоди на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като наки се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така искам да благодаря на Хепи доставка, че подкрепя днешният епизод, заедно с които направихме и този мега готин лимитиран мърч. А ако искате и вие да се здобиете с такъв и по-точно с цялата колекция на Хепи отбора, единственото, което трябва да направите е да цъкнете линка долу в описанието и да направите поръчка от техният сайт, използвайки промокода SHADOW5. По този начин участвате за седмични тегления на победители и освен това получавате 5% от стъпка при поръчка. Въвеждането на кода става изключително лесно, така че успех с играта и ви очаквам в хепи отбора. И последно нещо, което искам да ви напомня преди да започнем официално нещо видео е, че в неделя в 12 часа на обяд ще бъде пуснат първи епизод от сезона на проект E30, така че не го изпускайте. А сега бързо да си поръчаме хапване, че сме умряли от глад. Ще поръчам 8 такива, и имам 1000 долара. И имам да направя няколко поръчки. Тъй като купихме грин скрин, ще ни трябва софтбок за по-добро осветление. Само, че ние нямаме хубава камера. Така че най-добре ще бъде първо да купя една хубава камера. Така че изобщо да мога да ползвам този грин скрин. Холеле майко, най-хубавата е 2800 долара. Добре, за момента ще се въздържа от купуването на камера. Искам директно да купя тази най-скъпата. Хм, това е като моя микрофон, между другото. 1280. Добре, тъй като качеството на микрофона е изключително важно, А първо ще събера пари за микрофона. Което значи, че сега директно ще пусна един стрим и след като изкарам пари от него, ще купя този микрофон. Ще имам достатъчно сигурен съм. Ох, пак ядох. Този бък все още не са го оправили. И предполагам ще продължава да ме тормози. Малех е да юникат колко накриво съм го сложил. Вай, вай, вай. Чакайте малко да го преместя. Ето така е добре. Ага. Добре, ма друг път. Ето така. Идеално. По принцип имам огромно желание да си сменя и стола. Но. Микрофона ми е по-важен от един стол. Така, пускаме копачката. А, всъщност няма да бъде зле и да вземем някаква нова игра. Като Rocket Лига, например. Така, купувам я и мисля, че директно се сваля. Не. А, в дето имам памет. 19 гигабайта. Този път ще се свали по-бързо, а докато се сваля, аз ще си подготвя абсолютно всичко за стрима. Ето така. Защото, ми, защото, ще ни умръзне всеки път да цъкаме CS Плюс че започнах и да снимам на истинската CS А сега докато чакаме свалянето Ще мина да напиша един-два кода С които кодове реално ще си направим парите Не, няма да ги направим, защото имаме само една хубава оферта Ако имах още едни 100 долара, можех да събера парите за микрофона без изобщо да стримвам 140 лесни долара. За 50 не си заслужава да се занимавам. Майко, играта е готова. Аз трябва да видя кога ми стича абонамента за интернета. Пускаме Rocket Soccer. Добре. Я да видя до кога ми е така интернета. Мисля, че имам още един или два дни. Няма идея, пише, че е купено. Мале, надявам се скоро да ми плащане. Я да видим. След 3 дни, чак. 715 долара. Добре. Задължително да сложим, че играем игра. Много ми е чудно защо Just Chatting е първото нещо, което са сложили. Включвам някакъв Sandbox. И пускаме стрима. Ето така. Докато зарежда, ще се радвам ако съберем поне 50 вилъра. Ами, не. Охо! Всъщност да, 86. А, с десния бутон се скача Ой, вой, как скача и нещо Мале, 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 мале Този нещо си обърка вратата А, тази игра ще се окаже много трудна Гумите са отвратит Мале, това няма забиване Ще вкарам ли? Мале, Едно на нула за мен Така Монстра много ще си изкепи, че играя Rocket League, само че не оригиналната. Чувствам се като на маса с масло. Супер хлъзгаво е и няма никакъв контрол. Мале, а оправянето на колата става моментално след като цъкнеш бутон R. О, леле, ле, май обърках вратата. Така, а, благодаря за съпчетата и за донейтите. Аз ще гледам да изкарам възможно най-дълго време на тази игра. Не, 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 мале! Карах ли си автогол? Не, за малко. Така, тук добрата новина е поне, че мога да си използвам мишката без проблем. И да не ми пречи по време на играта, и да не стреля като в цеса. А, а мале. Трябва да вкарам, трябва вкарам, трябва вкарам. Как това отиде на там? Добре, определено супер много куца физиката на тази игра. Ама супер много. Това няма никакъв контрол. Айде, едва на 0 за мен. Къде <сък> Чувствам се като. Олеле. Кой е съсипал този терен? 268 вилара 246 а, Къде са виларите? Те май свикнаха да гледат само CS Не знам Охо, има обаче големи донейти При положение, че в момента съм си включил хем камерата а, Хем не лагва И някой ми пише loser само иллюзър не съм. Това трябва да го вкарам. Го! Мале, не оцелих вратата. Моля. Ха, нека моята не... Да, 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 толкова мога да го контролирам, ще е хубаво. По принцип, играта е по-добра от Сайбър Пранка. Който е ужасен. О, това ще влезе? Не, няма да влезе. Пак оцелих града. Със сигурност е доста по-добра от онази простотия, дето свалих и чаках толкова дълго време. Нали, пак е ужасна, но е по-добра. След са. това е втората най-добра игра. Енергията ми пада обаче е много тежко. А... Как се ставаше? Чакайте бързо да ям. Десет енергия, не, не, този стрим ще го избутам повече. Няма да го приключа тук така. 3 на 0. Аз си без игра съм вкарал гол. Защо не? Това е моята врата. Не, нека моята. нека моята. Ако бяха добавили бустовете, ще ще да е много брутално. И още по-щупено така. Не, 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 не. Управлението на колата е... То го няма! <laughs> Щях да кажа изобщо не става, но то го няма. А, този автогол иска да си вкара? What? What? <laughs> е, това е най-страдният гол, който са ми вкарвали. Да се опиташ да си вкараш автогол и топката да се върне в твоите врата. Ам, този май ми вкара още един. Как това не влезе? Моля. Добре. Покачиха се виларите. И последователите, определено. Аз заболя! GWC Опа! Довиждане! Никакъв шанс не ти дадох приятелю А, този ми е вкарал гол Еми, разбира се, то... Оф. Къде е топката? Не видях я Пълен заден Не мога да си контролирам камерата Което също е малък проблем, но да О, не! Не знам това как не влезе. Този бот се разигра обаче. Ти се не Виорите паднаха. А, моля стрима. Кога е енергията ми падна? Моля? Е, това не е за вярване. Добре, тъй като това е сандбокс. играта няма да приключи никога, защото е нещо като тренировка. Направо я спирам. Имаме нови 200 последователи. М като не знам колко пари изкарах. Предполагам са някъде около 100 долара. Сега ще видим. М да, 126 долара. Добре. Преди да си легна, е време да си поръчам и микрофона. О, чакайте малко. Парите трябва да ги преведа първо. Не. А! Моля. Не е достатъчно пари. А, мамо. Е, сега ще ги направя за две секунди. Секунда само. Трябва хапна, че героми да не заспи. Между другото колко 8 800 мале, не не, не, това ще заспи всеки момент. Бързо! О, не обърках. То имам ги парите. 1400, изобщо не видях на колко ги продавам. Просто си казах искам този микрофон и го взимам. Така. Да се знае, че по-добър микрофон. Няма как да взема. Така, готови сме и бързо да лягаме. Бързо, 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 бързо играта, за да се запази. Добре, отдъхнах си. Сега, онзи, другия микрофон. А... Ще го вземе и ще го прибера. Защото ако го сложа на другия компютър, има шанс да ми, има шанс играта да ми засича все още него. Докато това не да се оправи и по-добре да е там. Бум! Ето го и него. Абсолютно едно към едно към моя Единствено дето унази решетка Моята е черна И си пише Razer, а на този не пише нищо Така Да е да видим сега Предполагам така трябва да застане Нямам идея Компютърът ми все още работи Бомба Сега да си поръчаме ядене Въпреки че имам в хладилника, който ми напомня да станем да ядем А, то всичко ми е на 100 на мен Добре, Правим поръчка на храна и директно, без изобщо да се замислям, пускам и правя един адски дълъг стрим. ОБС, абсолютно всичко е включено, така че пускаме CS-а и трябва да направим две победи. В момента е 10 сутринта. Ако успея да откарам стрима до 10 вечерта или дори повече, мога да изкарам супер много кинти. Само ще се радвам преди това храната ми да пристигне. Тя е пристигнала. Мале, видях я е как я оставят. Директно няма да хващам в ръка. Защото знаем, че ще го изядем. Като се опитаме да вкараме в хладилника. За това няма и да даде, нали? А, даде ми. Добре. Вкарваме в хладилника. И това е very fresh, супер. Готови ли сте за, може би, най-дългият стрим, който съм правил до сега? Надявам се да не се измуря бързо. Три, две, едно. Пускаме стрима. Така. Fight. Да се надяваме на най-доброто. А именно, както казах, две победи. Ух, енергията ми веднага започва да се точи като мале, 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 мале. Добре бе. Как става това с работа? А! Изкарах се къла. Помислих, че този ще му бие. Две убийства за нашите. Убих един. Убих втори. Остана последен. майко. Този трябва да умре. Айде! Чайте! Това не трябваше ли да е гейм Получих донейти. Ей, сега ще погледна. Не съм презаранил! ха Добре, победа. А, не съм си включил приложението за донейти. Мале. А, не, това не го гледайте. Да прочетем абсолютно всичко. Мале, много малко. 200 вилора. Къде са виларите днес? Няма ги никакви. Да му се не види. Аз за това ли плащам за най-хубавия интернет, за да нямам вилари? С по-добър микрофон съм, с грин скрин съм. И накрая нямам вилари. 328, така, скок под скок. Проверявам тук, проверявам там, няма никой. На Лонга май никой не са убили. А, убиха го този. Добре, обаче ни водят. Убили са повече хора. О, паша бицепс! Мале. Това го най-мразя в тази игра. Като Та убиеш някой, и той да те убие докато е умрял. Един последен остана. Давайте наши. А, аз отивам да си чета донейтите през това време. Great stream, всичко е невероятно. Да бе, направо е невероятно. Само енергията, ако може да не ми пада толкова бързо, ще да бъде също невероятно. Не знам какво става с тази енергия. Аз трябва постоянно да ям храна ли нали какво? Той е, това не е нереално. Едва, не знам колко, но не са много часовете. 4 часа реално стримвам. Са, от, от опит знам, че е изморително. Но пък а, не чак да се умира на четвъртия час. Ай, тук са. Този 100% е там. Моля. Няма го. Папа, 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 папа. За първи път тук се събират толкова с хора. Мале, те всички са на Б. <сък> И аз такъв, а тук няма никой идея да почва да пукам. Не, този рунд го загубихме. А, нашата ако ги изкемпи... О! За малко, бе! Трябваше да му напиша Клочор Ще си взема един дигъл. Така бързо. О, не. О, не. Правим кратка... О, не, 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 Правим кратка пауза, за да си поръчам храна. Охо, последователите скачат тежко. Бързо! Храна! Храна, че съм гладен. По-скоро изтощен. не спират да валят. Поръчвам 6 енергийни барчета, Надявам се да ми стигнат. Аз изхалих пълнителя. 26 енергия. Нямам идея колко са убити от нашите, колко от техните. Отново загуба. Fight. Начините по които ме убиват са просто да не коментирам. Храната доставили... доставиха ли храната? Добре. Директно ги ям. Би трябвало на 100 да се кача. Две игри едва ли ще успя да направя. Той миналия път май не успях две да направя пълни. Пързо! Мале, това е голям зор. Точно на 100% съм. И веднага съм на. Майко, А, не съм седнал и съм на 96. Добре, разбирам да беше през нощта и дима, защо да се изморявам, обаче. Моля ви се, оправете го това! Убих го! И той да ме убие! Сако загубе заради тази простотия. Фейт. Разбира се. Ама, разбира се, директно почвам друга. Без да се замисля. Мале, май ще откарам и до повече. Правя още една поръчка на храна, не ме интересува. Чета абсолютно всички донейти. 2585. Погледнете, доколко ми падна енергията само. И как продължава да пада. Не ме интересува. Терорист. Не мога ли да купя? Хао! С богом 10 енергия за простотия. TWZ. добре. Седем енергия загубих. Плюча не мога да си пистолет. Чудно. Миналият път горе долу ги бях понаправил. Добре, спечелихме Fight. без да правя нищо. Чудно. А, никога не съм играл с помпа. Не мисля, че ще бъде добра, но изглежда забавна. И искам да пробвам. На 30% енергия ставам и отивам да ям. Защото това ще бъде много-много скоро. А какво?! Какво?! Оби ме с гръб, мона! Заслужава ли си изобщо да стримвам на тази игра? Аз а, вече разбирам, че колкото повече играя, толкова повече бъгове ще научавам. Мане, мале, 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 мане, мале. Хиляда и... Да, разбира се, загуба. 2700 последователи. Въй! Направо изгърмяхме тежко. Ще ги направим ли 3000 до края? Малко ме съмнява, обаче... Ще се постарая. Да, убий ме пак гръб, ако искаш. Този го ланшотнах. Тук сега да внимавам. Но къде се е скрил този, бе? Уцели ме! Ама той не ме виждаше, когато ме уби, бе! Посещам как ще получа нервна криза след тази игра. Мале. Трябва да правя обращалка. Имам 60 енергия, за да спечеля играта. Или за да я загубя, да той един рут ни трябва да загубим, само и приключваме. Браво на нашия. Онзи пич, get right, там или къвто е няма убиване Добре, този го изкъртих Още един изкъртен Остана последен а, Fight. Така Бронежилетка Хиляда вилъра! Първите ми хиляда вилъра! What? Хо -хо! Или поне не си спомням да съм правил до сега. Мале, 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 мале. Вау. Хиляда гледащи и 3000 последователи ще ги направим ли? Нашият умря. Get right го смаза. Трябва да бъда много внимателен. Едно на едно са убийствата. 4 срещу 4. Добре, 4 на 3. Това все още не изключва загубата. Чет, а. Мисля, че сме трима на един вече. Давай за тези 1200 вилара и за тези 3000 последователи. Ще му пръста черепа на този. Знам че си тук. Знам. го губи. Браво. Мачка и тежко! Чета всичко и приключвам стрима. Така. Мале. Гледайте какво става. Гледайте какво става. Тук са сигурно 200 долара донейти. И не спират. Ми хора, благодаря ви, че гледахте и бай-бай. Вай. 470 долара от донейти. Майчице мила. Това беше много, много тежко. И това са единствените пари, които имам. <laughs> Защото дарах всичко за ядане и за микрофона. А следващият път ще продължим и с смяна на други неща. Я да видим сега колко ще очакваме и от блендера. Нека дам, нека предположа някъде към хиляда. Да, 938 долара. А, които са един цял готов предмет, който е максимално хубав, предполагам от 1000 долара. Единствено, както видяхте, камерата е супер скъпа и това е. Т аз съм изключително доволен от това как се развика нещата в днешния епизод. Надявам се и на вас да ви е харесало. Ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мережи може да отидете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. бабай!